Здравейте! Вие сте с Добро Храм, предаването на здрав живот за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Георги Жеков и гостувам за пореден път тук, в това студио, където този път ще бъдем на една малко по-солена вълна и ще си направим едно магданозено босилеково песто с слънчоглед и орехи. Като за целта, първо, уредът на силата, който ще използваме е ето този блендер, който виждате тук. И в него ще си направим малко гъсто ядково млекце, което ще използваме за основа на пестото ни. Слагаме, както видяхте горе-долу, около 80-100 грама слънчоглед и още толкова орехчета. Водичката слагаме колкото леко да покрие ячиците и включвайки този път блендера, правиме ето това упражнение. Ако нямате толкова мощен блендер, може да сложите малко повече водичка, но ние тук имаме един още така много мощен инструмент, който ще ни помогне да разбиеме пестото малко по-добре, но първо ще направим млякото. След което слагаме сока на едно лимонче. Срязваме на две. Използваме другия небезизвестен уред. Лимонова изсквачка. Така. Попаднахме на жилов лимон. Малко ще потренираме, докато правим пестото, на което да се насладим малко по-късно. Така. Ето и второто лимонче, да внимаваме да ни напълне много, за да не струшим инструмента. Така, така. Добре. След което добавяме и сокчето от лимон, за да може да разбиеме още по-добре млекцето, преди да добавим вълшебните зелени растения. Мисля, че е достатъчно за момент, тъй като когато сложим останалата част от продуктите, именно една цяла връзка с босилек. Добре измета преди това. Оп. И една връзчица с магданозче. Така. Всичко е вече в блендера, така че сме готови да финализираме нещата и действаме. Thank you.
нашето песто е готово. Ако някой обича малко по-соленичко, може разбира се да сложи сълчица, но тъй като босилика е достатъчно пикантен заедно с магданоза, затова в случая не слагаме, или пък ако желаете, разбира се, може да добавите примерно една или две скилетки чесънче, за да бъде малко по-пикантно. И сега опитваме, за да видим какво точно се е получило. Определено се е получило доста добре, но наистина може да вземе около една или две щипчета с сълчица. Но разбира се, това последното е въпрос на личен вкус. Всяко едно такова песто е прекрасна намазка за едни сурови крекерчета и есейски хлебчета, за които обаче ще си говориме, виждайки се в някои от следващите епизоди на Доброхран, предаването на здрав живот за вкусни и здравословни рецепти. Благодаря, че бяхме заедно. Бъдете здрави и до скоро!